Премиерът Бойко Борисов инспектира ремонта на пътя между Монтана и Видин. Заедно с него беше заместник регионалният министър Николай Нанков. Според министър-председателят, новия път ще доведе и нови инвестиции в региона. Процесът е необратим. Финансирането е осигурено. На огромен фронт се работи. Работим град Мездра в момента, в който явихме и почнахме да го правиме. Два огромни завода веднага във Враца. Премиерът изрази мнение, че пътните строежи в страната са изключително трудни и сложни заради разнообразния релеф. Навсякъде са тунели и мостове. И навсякъде пътя минава през дерето. Гледаш ли дерето, трябва да се разкопае цялото. А на всяко населено място трябва да се направи отклонение. През август кабинетът отпусна 379 милиона лева за модернизацията на близо 69 км от пътя Видин-Ботевград, между пътния възел Макреш и обходния път на град Монтана.